я напъна. Не, пълно ги вземе, но всички ми направят. На всички ми напънеш. Я взема пълно всички кило. И по, да пробвам каква е шо, каква е, то после показвам. Било е така. Било да и така. Ето, да пробваме, да видим, пробваме да направим една. Ние пръскаме гроздито ни нищо. Нищо ще се накали. Не има на това, на те ванове. Да, да, момичето не е. Не, не е. Ети ла бе. Дека сайде? Она там. Она това. Она по-малко приказва, тази по-маленката повече приказва. Оно е писка, казвам, а шо ми е така писка? Гледай кулите по новам, сонно пай кулите, гледаш? Да, готово е и тая, пай и вишно дам. И што, сега е? И велики поздрав свима, добар дан, поштовани мои гледалци на канал YouTube Јоци Кадоне. Ето данас, 19. јануара 2021 године, моја слава, пошто ја славим увек сваке године. И ето мало да поснимамо, пошто дуго нисам објавао видео рецензије, тако да, ево сада сам опет да објавим еден видео снимак за моју славу. И тако, ето, бит ће то боље. И сад ево идемо да видимо како се скара пече. Ако има народника, има готовника. Пече, нали, бърш едното е скарата. Ако има готовника. А така, ако има готовника... Майстор скарата пече. Ай, те чекай, вика тогава. Ай, вина, ради я се кебапчите. Кебапчината? Чека, някой два на стоечко, спадай да. Вземи от твоя гова, свитва другото. И от мен са. Я язвай ти цак, не съм их туди, докато не останата. А я са пьячо. А, он е... Он са мако квейне. А, кренаре, това като ти е водо на парея. Кренаре, кренаре, с обиране нема. Най-о. Това, ти трябваш да си пиеш, защото пива. А, не, не. Не пиеш ти пиво, не. А, не смееш. Не смеям, не смеям. Аз не рефлира съм за те. И те ми е слаб. Ама не смеям. Ти оти малко стана, че те оти... Дай, табаш, една повече не смеям да изявам. Ти оти стана, става, че ти малко...